Здрасти, потребители Vbox. Днес до мен пак е Любо. Минали епизод направих ферма, обаче не я довърших. За което съжалявам. Сега отивам да си набавя малко... Да. Само че много трудно. А, ето едно. Да. Едно. Още едно вземах. Станаха ми две. Да, знам. Трябва много да чупим. Това е лошо. Още една ми даде. 3 сидове. Още две. Ми 5 или 4. Не знам, така мислим. Некъде наоколо да има трева. А, ето. Знам, ма не искам да си хавим болно мило. Ами да. Ето се някой епизод, че намерим. О, бамбук, супер. Sugar canes. О, супер, още един сит. О, още един, 5. О, още един, еее. Тук е бат... О, още един. Тук е богато за сидове, така. Още един. Горе-долу. Още един сит. Така че оберем всички. На Херорайн. Не глупак. Глупак. Още един сит. Явно колко са нахало. 10. Още един. Съжалявам, ако ви е скучен този епизод. Няма да е много хубав. Да. Сигурно повечето от вас знаят. В профила ми има... не линк, а клипче как да си направим ферма. Ако искате, огледайте. Ако искате. Така... Отивам до къщата, да трепаме това прасенце и е това. Още един сит. Говори по-силно, Валюва. Чак па за злато. О, забрих.
си вземе сидовете. Да, може. Mm-hmm. Сигурно. Ма те са малко по-различни дънджерите, сигурно. Добре, само защо едно не остана. Си крафна една врата и спирам епизода. Оф. О, чайте, само заврих. Их, такова. Си я вземе. Друг епизод може да съм в мината. Ще оправим си градината. Добре, аз ще опаузирам, докато го направя това всичкото с вода. До скоро. Така, ето ни пак. Направихме го. И това е. Аре, чао!